Да, Xbox One официален спонсор, това онова, ара да почваме директно с клипа. Battlefield 4, дами и господа, какво имам да коментирам над Battlefield 4? Ами, нека започнем с това, че е по-добра от Call of Duty Ghosts, разбира се, защо? Защото е различна и има някакви подобрения за разлика от последните 10 игри. В случая, нали, говорим за Call of Duty. В случая, че от Modern Warfare няма никаква промяна насам. Някаква, така да е, реална промяна, като изключим престижите и левелите, за които престижваш, нали? Друго интересно няма кое да се добави ли Activision. В момента, нали, говорим вече за Battlefield. Тук нека се преместим в бойното поле, както би трябвало да бъде преведено на български език, дами и господа. Сега този войник ще сложи бомбичка върху този интересен танк. Ще натисне бутона. Той ще се взриви. И общо взето това трябваше да видите в този клип, но сега ще да го догледаме до край, разбира се. Виждате, че експлозиите са много добре. Бъдискрин единствено ме дрази, защото е супер малумния и вече е изтъркан. Трябваше нещо креативно да измислят, но да, това да се прави. Да, само да ви кажа едно нещо. Противниците в абсолютно всички части на Battlefield имат wallhack. Говоря за AI-тата. Тоест те ви виждат през стената, независимо каквото и да правите. И това не го казвам просто е така, защото хейтвам Battlefield. Не, честно казано, аз имам Bad Company 2 купена. Да, може би съм се хвалил доста с това. Не, шегувам се. И съм играл много пъти. И ако си пуснете противниците на нещо повече от нормал, като трудност, те започват да ви стрелят през стената. Вие сте се скрили, те никога не се видяли, те през стената ви стрелят, мятат базуки и всякакви работи там. Така че да, в момента забелязваме, че има някакви интересни експлозии, които не знам откъде идват. Шегувам се, знам откъде идват, разбира се. Идват от противниците ни. Чакай да го кажа. Сега доста интересна битка тук. Така, оръжието, което виждате в момента, е някакво доста интересно. Аз не разбирам много от оръжия. И общо взето искам да се извиня на моите колеги коментатори, че им крада за наята. Извинявайте много, пичове. Аз ще кажа само през следващите няколко дена, седмици или нещо такова, така че вие ще можете да си продължите с вашите малумни клипове. Аре, чао!